вечер, уважаеми дами и господа. Ние, целият екип и организаторите, госпожа Рени Митева и дамите от Inner Wheel Club Harmony, ви приветстваме с добър вечер и добре дошли на тази наистина голяма и уникална благотворителна вечер, заедно за радост. Ние наистина сме много щастливи и наистина сме развълнувани, защото, скъпи приятели, всички ние сме се събрали днес с една единствена цел – благотворителна, за да може да се помогне на едно прекрасно момиче. Всички ние, когато имаме възможност, трябва да помагаме, защото наистина животът е много кратък и ако ние не се нуждаем от помощ, някой до нас или някой пред нас се нуждае от тази помощ. И аз искам просто да аплодираме тези организатори, искам да чуя малко аплодисменти за тях. Не е лесно да събереш толкова много хора под един покрив и още толкова да чакат, но наистина нямаше повече свободни места. Благодарим на всеки един от вас, който е тук. Благодарим на всеки един от вас, който отвън ще помогне, защото наистина доброто е заразно и трябва всички ние да бъдем заразени с добро. Трябва всички ние наистина да носим добротата в сърцата си и само тогава светът ще стане по-добър и наистина ще се оправи, когато ние станем наистина добри. Затова още веднъж адмирации на Рени Митева. Нека да продължава да носи това добро в сърцето си, да продължава да прави такива кампании, да събира хора и да помага на деца, които имат нужда. А сега бих искал да представя на вашето внимание една дама от Харманли, изразяваща себе си, разказвайки човешката душа. Аплодисменти за Валерия Георгиева. Ако приятел твой е в беда, подай ръка и помогни му. Сърцето му стопли със своите добрина, а той ще запечата твоето име. Подишай с неговия натежал комод, безпътен, без изход, без посока. В погледа му ти постои и виждали ще виждаш светлината. Послушай как спрял е в своя бяг. Мечтите нямат пулс, не съществуват и цветното в сивия му свят превръщат се в паважен път и пропаст. Ако приятел твой е в беда, постой до раната му в душата, издърпай го от пропастта и дай му шанс в чудо да превърне своята болка. От малка си имам мечта и тайно се моля за нея, да сбъдна тази мечта, вълшебства да мога да върша. И всички задружно в захлас, не в приказка, а в реалност живееш. Пристани, опомни се, това царство на твоя свят не съществува, не може да бъде. Но аз толкова вярвам в това, че мога с вълшебната бръчка да докосвам и в миг да сътворя това, за което мечтая. И първо, с вяра в моето сърце, ще забраня думата болка да съществува и с хапче от обич и грижа ще лекувам аз всяка рана горчива. После във всеки дом аз ще вляза и възрастните хора ще прегърна, сълзи в очите им да няма и селската им къща да е пълна. Децата с усмивка ще напръскам, с мама, татко вечер да танцуват, с приказки за феи и герои.
сънят им